така. Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Ние започнахме своя разговор тук с моите гости, бившите министри на отбраната, Николай Свинаров, Ангел Найденов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Сега, поканихме ви за да коментираме ситуацията с въоръжаването на Украйна. Страните от Европейския съюз не са в състояние да произведат всички оръжия и боеприпаси, необходими на въоръжените сили на Украйна, и за това преминават към инвестиции във военно-промишления комплекс на страната. Това е една информация, която излезе през изминалия ден. Преди да влезем обаче в тази тема, няма как да не ви попитам и в ролята ви на бивши министри на отбраната за това, което чухме преди секунди, не в цялост, подробностите по-късно в предаването за трагедията на граф Игнатиево на 13 септември, когато загубихме двама пилоти. Това, което се съобщи като резултати от проверката, е следното. Техническа изправност имаме на машината, т.е. версията техническа на изправност отпада. Имаме обаче, според вече коментара и на авиоексперта господин Калев, когато включихме на живо, проблем с скоростта, недостатъчно висока по негово мнение като експерт, за да се минимизира риска от такава катастрофа, и ниската височина. В психическо и здравно състояние, според резултатите на проверката, са били и двамата пилоти достатъчно натренирани. Къде за вас е проблема тук? Без да, разбира се, не искам да ви вкарвам в разговора на съдници, защото очакваме всички още данни по отношение на тази проверка. Ами вижте, от самото начало ние коментираме, че има три обстоятелства, които определят и съответно полета, и между тях трябва да се търси и непосредствената причина за катастрофата. Споменахте вече на пръв поглед и се доказа технически изправен самолет, който е минал пълен ремонт, капитално възстановителен ремонт. И имаме прекрасни условия за осъществяване на полета. Споменавате и вие, и имаме и така, добре натренирани, вероятно недостатъчно, както се коментира. Ще стигнем пак до налета, да. Да, пилоти. Следователно, причината трябва да се търси някъде в техниката на полета и съответно непосредствената причина и съответно грешката при извършването на този елемент от фигурите, които трябва да демонстрират. Разбира се, аз съм склонен съответно да подкрепя и тезата на полковник Калев, че трябва да търсим съответно и причини в самата организация, в управлението и в ръководството на полета. Господин Свинаров. Ами аз като юрист съм малко мнителен по подадената информация, защото ние не знаем дали разполагаме с данни от черната кутия или с тяхната интерпретация. Аз не знам дали е възможно данните да бъдат едно към едно предоставени за коментари и обсъждания. Вероятно това ще направят органите в предварителното досъдебно производство и ако има виновни лица и след това. Но много трудно могат да се направят коментари. Аз първо да направя оговорката, че съм много далеч от подобна специалност. Това, че съм се возил на такива самолети, не означава, че съм ги управлявал и че знам как се управляват. И във всеки случай обаче, може би има някаква самонадеяност на пилотите, но тая самонадеяност трябва да бъде овладяна от ръководството на полет. Не разглеждам нещата, както ги гледаме по филмите, по телевизията или на широкия екран, но във всеки случай да няма никаква реакция на управляващите полета и да има оправдание за това, че става въпрос за секунди. Ми ти си дай указанията, ако секундите не стигнат, вината няма да е в теб. Каква е? Да, може би това е един от въпросите, които да обсъдим. Господин Найденов, имате ли вие яснота, защото аз нямам наистина и не съм наблюдавала такъв процес, дали по време на такъв полет се дават команди? Има ли връзка пилота с командването на земята? Всъщност това е един логичен въпрос дори на лъйци като мен. Е ли възможно в момент, в който ти виждаш такава скорост, която според полковник Калев, който е авиоексперт, казва, че не е достатъчно висока с оглед на това, което трябва да се изпълни като маневра в небето. Височината. Има ли как да се подава информация? Зададох го и на полковник Калев. Той обаче ми каза, че там за секунди наистина се изминават 150 метра. В този смисъл много бързо се развива действието и всичко е по-скоро в ръцете на пилота. Но все пак команди подават ли се?
това, което каза и господин Свинаров, все пак виждаш нещо и реагираш като команда. Вижте, в хода на разследването трябва да бъдат предоставени и вероятно са предоставени записите на разговорите в контролната кула, където се осъществява ръководството на полетите. И съответно в черната кутия трябва да бъдат разчетени записите от разговорите в пилотската кабина. Тоест имаме два елемента, които могат да покажат дали е имало реакция от страна на ръководството на полета или съответно е нямала такава реакция. Но ние не чухме целият брифинг, за да знаем какво точно се случва. Разбира се, че ръководителя на полета, когато констатира по съответните прибори и малката скорост и ниската височина, може да се опита да прекрати изпълнението на фигурата и в това няма нищо лошо, тъй като става дума за тренировачен полет. Но дори и да не е тренировачен, тогава, когато се види и се прецени опасността, може и трябва да бъде прекъснато изпълнението на фигурата. Тук искам да упомена нещо много важно, защото след трагедията имаше и политически реакции. Започнаха да се искат оставки. В случая ви задаваме тези въпроси и вие отговаряте абсолютно далеч от политическите пориви и употреба на темата на трагедията, защото това е трагедия в случая. За отговорност предлагам да не говорим сега, защото все още нямаме пълната картина. Обаче за нальотите и за часовете, които имат българските пилоти, можем да говорим съвсем спокойно и говорим периодично. И ги посочваме като изключително малко, което пък поставя под риск живота на българските пилоти. Ние го виждаме през инцидентите, за съжаление, които отразяваме като журналисти в медиите, вие като експерти. Какво правим? Защо не помръдваме? Защо толкова години вече говорим за малкия нальот? Еми, пак е въпрос и на планиране, и на реализация. Ние в момента вероятно сме в период, в който имаме повече пилоти, отколкото самолети. И вероятно пък и разноските, които са свързани с всеки един полет, не са достатъчни. Това, разбира се, е променимо. Притеснявам се да не дойде момент, в който ще имаме повече самолети и по-малко пилоти, което също е изключително неприятно. И ще има малко хора с голям нальот, но те няма да бъдат достатъчни за обслужване на цялостната авиационна техника. И последно изречение, ако разрешите по първата тема, добре е, когато се говори за физическо и психическо състояние на пилотите, макар и след месец закъснение, да се направи оценка на това състояние на управляващите полет. Тоест на тези долу, които са били на земята по организацията? Да, управляващите полета, да. Господин Найденов, с вас много пъти сме говорили, между другото, конкретно за нальота и сме констатирали, дори със сравнение, давали сте числа, България сравнено с други държави, каква е разликата в летателните часове. От кого зависи да се повишат тези летателни часове? Пак за пари става въпрос, убеден съм в това и за гориво, и за самите машини, и като ремонт, вероятно това ще се отрази. Но все пак... Вижте, ако използваме и много често използваме усреднени показатели, то това ни води в една сравнително грешна посока. Тоест, когато казваме, че имаме по 30-40 часа нальот на пилот, то това не означава, че хората, които са натоварени с носенето на бойното дежурство, са същия брой часове. Така че, покрай, за съжаление, трагедията, чухме, че хората, които носят бойно дежурство, имат значително повече от този среден нальот, който се коментира много често. И той се приближава към нормативите на нальота, който е в рамките на НАТО. Тоест какво? Не сме чак толкова изостанали? Не са чак толкова изостанали част от пилотите, част които от пилотите са натоварени с носенето на бойно дежурство. Разбира се, малкият нальот е огромен проблем. И вие сама подчертахте, че в случая става дума както за недостиг на изправни машини, така и съответно за средства, които трябва да се отпускат за осъществяването на съответните полети. Но тогава, когато правите съответния нальот на изправните машини, изчерпвате ресурса, който трудно след това при необходимостта да бъде извършен ремонт, може да бъде извършен. Вижте само дългите процедури, по които се осъществява ремонта на двигателите, 6 двигателя, още 6 двигателя, което на практика означава не повече от 6 изправни машини.
дай Боже да са толкова. Така че сами разбираме, че има ред ограничения, за които отговорност носи всяко ръководство на Министерството и разбира се командването и на отбраната, и на ВВС. Господин Свинаров, ако има какво да добавите, за да минем и към другата тема. Ами очевидно, военно-въздушните сили са изключително важни. В тях са инвестирани най-много средства в видовете войски в последните поне 20 години. И аз се надявам, че ще достигнем до един период, в който военно-въздушните ни сили ще бъдат адекватни на изискванията към тях. Добре. Тепърва ще видим през развитието на деня какво още ще ни съобщат като резултати от тази проверка. Така че, уважаеми зрители, в емисиите Новини на Нова и на Нова Нюс може да проследите този въпрос. Разбира се, ние ще продължим да говорим по темата. Сега, господа, да погледнем към това своеобразно като решение, подход, като информация, която излезе от Европейския съюз по отношение на въоръжаването на Украйна. Преминава се към инвестиции във военно-промишления комплекс на страната. Аз не мога да си представя как би изглеждало това нещо. Как финансира се, изпращат се финансови средства, а Зеленски оттам инвестира и така разширява производството на оръжие в този комплекс на страната. Как какво означава това? Като стъпка, подход от Европейския съюз. Заповядайте, господин Найденов. Аз проследих общо взето като че ли 4 модела, по които се осъществява това инвестиране в развитието на украинската отбранителна индустрия. Първият модел е на ниво концерн. Типичен пример в това отношение е на Rheinmetall, които инвестираха в построяването на завод за ремонт на бронирана техника и вече първите машини на практика слизат от, да кажем така, поточните линии. От друга страна, Rheinmetall инвестират вече и в завод за производство на боеприпаси. Говори се, че се инвестира сума от 300 милиона евро с капацитет от 200 000 155 милиметрови снаряди, които са част от най-недостигащите боеприпаси за украинската армия. Като идеята е да бъдат построени общо 4 завода за производство на боеприпаси и концерна да има капацитет от 1 милион 100 хиляди снаряда годишно. Втория модел е Дания, която инвестира 575 милиона евро и ги инвестира директно в сътрудничество с украинската отбранителна индустрия. Част от тях са бюджетни средства, част от тях са печалби от замразени руски активи. Третия модел е Нидерландия, която инвестира в съвместно производство на дронове, но част от сумата инвестира в собствените си производства и отделно част от сумата в заводи на територията на Украйна. 400 милиона евро инвестира. И последният модел, който може да бъде отбелязан, това е Норвегия, която отделя средства за да подкрепи проекти и собствени компании, които са с производство, с основна насоченост към производството на Украйна и украински оръжия и боеприпаси. И след това, което избори господин Найденов като възможни модели, аз питам, това не кое отнема е ли много... Кое не, е новото? И не първо? Отнема ли доста време като... Ами така поднесена информацията, като че ли някой си мисли, че войната ще започне след една година и ще има време да се развият инвестиции. Така ми звучи на мен. Но тя вече трябва 2 години и половина и действително се работи в тая посока. Според мен това е решение, което общо взето казва, дано не прозвучи на някой грубо, но докато не минат изборите в щатите, ние няма да ви даваме друга помощ, освен досегашната. Сигурно звучи грозно, особено за украинците и за президента Зеленски, но за мен това означава един процес, който върви от много време, ти да се опитваш по някакъв начин да кажеш, че сега го започваш. И е въпрос на голяма политика. Много пъти сме говорили, че политиката за отбрана и сигурност на Европейския съюз или е няма, или е пряко зависима от Съединените американски щати. И затова чакаме и изборите, за да видим каква ще продължи да бъде политиката там. Вижте, ако проследим причините за това решение на Европейския съюз и не само на Европейския съюз... Само защото, да упоменем, подпечатано ли е това решение? Защото
Ами да, това, което аз споменавам като модели, са практически решения, които се осъществяват и те са в пълна подкрепа на украинската отбранителна индустрия. Впрочем, украинската отбранителна индустрия, нека да кажем, че се развива с свръхтемпове. Само за първото полугодие на тази година тя е произвела 25 пъти повече боеприпаси, отколкото за цялата 2022 година. И има капацитет да произвежда до 4 милиона дронове, но съответно за украинската отбранителна индустрия са необходими свежи пари. Те могат да произвеждат продукция за 20 милиарда евро. Украина може да си позволи да купува само за 6 милиарда, което от друга страна и обяснява този натиск, който се наблюдава от страна на отбранителната индустрия в Украина върху властите, за да разрешат износ. Само че това е особено чувствителен политически въпрос, защото представете си, да кажем, властите в Украина разрешават износ и същевременно те очакват от западните партньори да им предоставят оръжие и боеприпаси. Така че тук има един конфликт на интереси, от който властите се боят, че няма да бъде разбрано тяхното разрешение нито от украинците, нито от партньорите. Финални думи, ако приемем, че това е нова позиция на Европейския съюз, нека да напомним... Като тайминг е нова. Не. Нека да напомним, че европейците научиха за тази позиция от Washington Post. Което означава, че европейците не са информирани от европейските институции и ние въобще не знаем има ли такова решение, на какво ниво е взето и кои са се присъединили към него. Надявам се да разберем в следващите дни с повече детайли и подробности. Благодаря ви, господа, за това, че бяхте тук и че взехте участие в нашето предаване. Успешна да е седмицата ви. Сега реклама, уважаеми зрители, започват политическите ни разговори. Останете с нас.